Днес ще ти разкажа как се ражда радостта. Това е една история или приказка за човек, който не вярвал, че може да бъде щастлив и който открил, че радостта не се намира, а всъщност се ражда. Има думи, които звучат като дъх, и радост е една от тях. Ние често търсим радостта в очакването, в другите, в плановете, в онова някой ден, когато всичко си дойде на мястото. И все пак тя идва по различен начин. Тихо и без фанфари, без големи обещания. Понякога в аромат на кафе, понякога в звук на птица. Понякога в тишината след буря. Но има хора, които я чакат цял живот и не могат да я познаят. Не я познават дори когато я докосват. Те я търсят като нещо изключително голямо. А тя е малка и почти незабележима. Нещо като първата усмивка след сълзи. И така, имало едно време човек, който много се страхува от щастието. Той много го искал, но всеки път, когато нещо хубаво му се случвало, в гърдите му се раждал шепот. Не вярвай, това няма да трае дълго. Той бил внимателен човек. Мерил думите си, пазил сърцето си. А радостта, онази прекрасна радост с лекото чувство на живост, му се изплъзвала, точно като птица. Един ден, уморен от собствените си мисли, той просто тръгнал без посока. Вървял дълго и стигнал до старо дърво, точно насред полето. Под него стояла възрастна жена. Тя държала купичка с вода и я поднасяла към земята. Изглеждало така, сякаш напоявала света. Сякаш била ролята да напои света с водата. Мъжът учудено попитал: защо правиш това? А жената мъдро му казала: защото радостта жадува грижа. А ако я чакаш само да дойде и не правиш нищо, тя просто ще умре от жажда. Мъжът се зачудил, но седнал до нея и започнал да я наблюдава. Всяка сутрин възрастната дама пълнела купичката с чиста вода, слагала я в корените на дървото и чакала. Не правила нищо друго. Не бързала, не искала нищо, просто била там. С времето човекът започнал да разбира, че радостта не е събитие. И тя не идва, когато нещо се промени, а когато ние престанем да се борим с това, което е. Една сутрин, докато слънцето се издигало бавно, жената му казала: виждаш ли росата по тревата? Той отговорил положително. И тя продължила: тя не се пита дали е достатъчна. Росата просто блести. Такова е и сърцето.
когато се научи да бъде благодарно. Но човекът все още е имал въпроси и казал: а как да я задържа? Не можеш, отговорила мъдро жената. Радостта не е за притежаване. Тя идва, когато я споделиш. Задържа се само в отворените длани. И тогава човекът разбрал, че радостта не е нещо, което се намира, а нещо, което се отглежда в жестове, в внимание, в простото благодаря, дори и без повод. От този ден започнал да пои собственото си дърво. Не с вода, а с присъствие, с добри думи, с търпение, с смях, който не се нуждаел от публика. И колкото повече давал, толкова повече усещал, че радостта не го напуска и живее вече в него. Разбира се, околните го питали как успява да бъде така спокоен, дори когато животът не му поднася подаръци и дори му взима, а той просто казвал: радостта не идва, когато всичко е наред. Тя идва, когато спреш да чакаш това всичко. И когато останеш сам, но не си празен, и когато имаш малко, но усещаш, че ти е достатъчно, и когато вместо да търсиш чудо, виждаш чудо в обикновените неща. Понякога си мислим, че радостта е като светкавица. Светва, ослепява ни и си тръгва. Но истинската радост е като утрото. Идва всеки ден, дори когато небето е сиво. Тя се ражда там, където сме спрели да търсим съвършенство и сме започнали да благодарим за обикновеното. В чашата чай, в тялото, което диша, в очите на човек, който ни гледа без да пита. Радостта не се хваща, тя се усеща. И колкото по-тихо живеем, толкова по-ясно чуваме как расте вътре в нас. А когато я усетим, нека не я затваряме. Нека я подарим с дума, с усмивка, с докосване, защото само така тя остава. И може би това е тайната, че радостта не се задържа с усилие, а с нежност. И всеки път, когато я изгубим, достатъчно е просто да спрем и да дишаме, да си спомним, че тя не си е тръгвала никъде, просто чака да я видим отново.